Маринко, сакам нещо да ти пуштим и сакам отговорът ти да биде да. Ясно усещам, сякаш нещо да ми пуштиш, нещо врло македонско. Не върло, ами направо велико македонско. Ополи го дзъркелот и право от телевизорот. Не съм сигурен, че зрителите ни разбраха, но нека гледат, всичко ще им стане ясно. Гледаме клип заснет и излъчван от македонската държавна телевизия. В първата част македонците се молят на Господ. И кажи ја вистината за злото и добрината, нам и на целиот свет. Затоа што крв во нас веќе не остана. За големата мајка Македонија. И тук идва момента на истината. От ефира на македонската държавна телевизия лично Господ Бог проговаря на македонския народ. За да им каже истината, разбира се. Божи благослов за вас, македонци мои. И настъпи момента на истината. Но кај вас долу времето сега е дојдено, да ви објаснам. Вашата мајка земја со 3 раси ја населив. Белата, македоноиди, жолтата, монголоиди и црната, негриди. Преостанатите сите мулати. Руслане, тая телевизия май много пият. Само не разбрах, ние с теб към македоноидите ли спадаме или по-скоро към мулатите? Од вас македонците, потомците на Македон. Сега разбрах защо се наричат македонци, защото са потомци на Македон. Разбира се, както американците на американ, а сърбите на сърб. Чакай, че прекъснахме македонски от Дедо Боже по средата. Од вас македонците, потомците на Македон, белата раса ја зачнав и од кај вас започнато се до Јапонското море. Значи и ние сме заченати от македонците. Аз си мислех, че само руснаците са ни зачевали. Сите бели луѓе, ваши браќа се, затоа што носат ген македонски. Не само нас, Руслане, македонците всички са заченали. Вероятно, според македонската държавна телевизия, Господ изглежда горе-долу така. Чуйте, чета мои македонски, за вас съм создал небето и морето. Слънцето, кога сталтало от македонското знамето свали. Планетите от косми на македонец направи. Целата земя македонска е и всичката роденица на тая земя македонска е. Горе, още веднъж горе. Предлагаме на македонската държавна телевизия да назначи Господ Бог за щатен водещ на вечерните новини. А за негов партньор предлагаме Мария Магдалена. Това ще е най-рейтинговата новинарска двойка в православния. Скъпи приятели, продължаваме с един научно-популярен филм, достоен, ако не за награда в Кан, поне за златен скункс. Насладете се на това как нашите македонски съседи интерпретират историята на света. Гледаме официален правителствен клип на македонската държава, който се опитва да обясни появата на македонската нация. Действието се развива през 331 преди Христа в навечерието на битката между Александър Велики и персийския цар Дарий III. Ќе беше ли Александар најголемиот војсководец на сите времиња, ако веднаш подклекнуваше пред предизвиците и ако не ги превземаше работите во своји раце? Мария, освен фамилията, какво общо има между Александър Велики и днешна Македония? Според историята нищо. То е все едно аз да твърдя, че баба ми е евридик. А пък аз съм пряк потомък на Орфей. Добро е што таквите како тебе се малко. Тргнав да го слободам светот, а не да јучам неодлучните што е храброст и отговорност. От този клип излиза, че Александър Македонски не е завоевател, а освободител. Нещо като съветската армия. Освободил е Персия от персийския цар, Индия от индийците, а бе освободител. Одине во победа! Верувај во своите одлуки, биди одговорен и земај ги работите во своите раце. Во каква Македонија денес ќе живееш, само од тебе зависи. Затоа што
Ти си Македония. Гледай, Мария, още през далечната 331 година преди Христа, Александър Велики е развявал днешното македонско знаме. Да, а няколко години по-рано развяваше ето това знаме. Благодарим на македонското правителство, че ни разкриха чудния свят на историята. Ти си Македония. Поклон! Верувайте, отвои водешки! Верувайте, подсакувах се како най-големиот, най-върлиот македонец. Госпойце Игнатовска, да се подменюват надписот, как ще ви избега успехот. Они твојот е за смена, Рачковски. Драги гледалци, дека беше сите од тази господарци на ефирот. Веќе ќе затираме за тој вечер. Видите, оптимисти, вземајте, работите у своји раце. Не подкленувайте и не се откажувайте да ни гледате и в утрешниот вечер, около 23 час и половина. Рачковски, дека са ви Рачковски. дека са ви адреналинкавите. Одимо во танцот на Веска и Ванка.